точката, левджи е точката. Бягайте, мърши, щото ще вънокалтирам всичките. Баде калашни кълото, как клака, клака, падаш на земята. Ари, бегайте, тука всеки ден ходя да цъкам баскет 2. А ви сигурно не цъкате баскет 2. Ари, бегайте, мишоци долни, хей. Слушайте, обичам много да шмъркам лейтите и кристалите. Много ли ви е интересно, ела в Русе и си стане тесно. Ари, бегайте в мен, мишенца, долни. Аз като влязат всичките ги натрушавам, хей. Писна ми да гледам всички как пропадате. Всички пропадате, вие сте шибани копелета, хей. Молите се за 20 тинки на бобве. А, де слушаш ето, стана ве. Бах ти наркомана бе, бах ти на дурсалката бе. Продава се раницата за хероин и кристал бе. Бах ти шибаното копеле, хе. Всички сте пълнали използвачи, шибани наркомани. Всички сте станали всички сте станали шибани наркомани. Когато се едосам, влизам в така. Равди съм брадата си с толкова котака. Разбираш ме, когато се едосам, бягай бе. Що ще откача, разбираш, бягай. Бягай, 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 ще откача. Бягай, лавай се, брадата. Но когато става чудесно, нали го знаеш, веке. Ходи да прочетеш буквари, тогава тръгни да рапираш, му мърша долу, защото ще откача, веке. Когато откача, никой не може да му бие на битва, веке. Защото ще откача, веке. Аре, ела едно фристалче, да направим нова сено, веке. Ела да направим фристалче, нова сено, веке.